Господине, как се казвате Вие? Димитър Тодоров Йоковски. Преди няколко месеца имахте проблем с рамото. Да. Какво беше излязло на рамото? Ами като кос, нали? Като кос? Да, нагоре се издуло сега. Беше се издуло? Да. Болеше ли? Ами няма болеше, обаче ми направи щене и затова да се интересувам и кое ще е. Да. Дойдохте тука? Ходих първо пред докторите. Да. Там казаха, че това е за операция. Аз не посмях, нали, разбрах за Вас, нали. Да. Чух, нали, от един приятел и дойдох при Вас, нали. Дадох ми едни билки? Дадох ми едни билки, които най-като го объркам и представлява се, че конфитюр от ягоди. Да. Спиш. И вечер ми казахте, нали, да се налага вечер, и сутрин да, да се маха, нали. И какво стана? Еми, половината на билката използвах и коста се скри. Значи ти сте навече? Толкова някъде. Да, коста се скри? Скри се коста, да. И зутото го няма? Няма го, бойче, не се чува. Значи ви няма нужда от операция? Няма нужда. Добре, благодаря ви много. И аз ви